Аз съм Иво Аз съм Дари. и ние сме семейство Енчери. Аз съм Галя. Аз съм Борис, ние сме семейство Гичеви. Здравейте, аз съм Боги. И аз съм Мъги. От 2 години и половина сме заедно. И скоро възнамеряваме да се оженим. Кога ще сключите брак? Лятото, но без дата. Oh, my name is James Scott. Аз съм Ники. Аз съм Светослав. Аз съм Елиана. Ние сме семейство Гендурови. Казвам се сър Ричард Чукума и съм от град Пловдив. Лейди в такъв случай трябва Лейди да съм аз. Ирина от къща Чукума. От къща Чукума. Мен да питаш пак ли? Как започнаха? Да. Ами бяхме приятели. Около 5-6 години. Да. Ставахме си все по-близки. Накрая аз го френдзонах. Откривам най-добрия си приятел, с който искам да споделя целия си живот. Сладко. Поне един кадър да стане. Поне един кадър. 13 години сме женени, познаваме се от 15. Имаме 3 деца. А пък аз не го харесвам. Тя беше влюбена в един висок, с сини очи и рускоса. Данчо, съжалявам. И аз Данчо. Не мисля, че някога ще мога да обичам някоя момиче така, както обичам нея. И си казах, че ще я обичам, докато тя абсолютно не ми каже: не бе, човек, няма да сме заедно и това е. Смисъл, убий ма, няма да съм с теб. Което се случи няколко пъти. Да, което се случи наистина няколко пъти, точно един месец преди тя да ме целуне. She was a babe, so that was obviously the first thing. Way out of my league, by the way. Her character was very important. She laughed at my jokes. That made me feel awesome, you know. Тъй като беше доста тъпо, сме се разбрали с нея на никой да не казваме. Това ли е причината да не казваме? Тъй като може би не съм ми казал защо казах да не казваме на никой. Аз знам само, че не трябва да казвам на никой. Сериозно ли? Да, никога не си казал защо. Просто казвам, не искам на никой да разкажеш как сме се сгодили. Аз казах, добре, нямам проблем. И 4 години го пазя в тайна. Научих се повече на търпение. Научих се на повече търпение. И чувствах, че наистина ме познава истински и ме обича с всичките ми недостатъци и положителни и отрицателни неща. Както и той каза, наистина чувствах, че мога да му се доверявам напълно за всяко нещо. Тя е другото парче от пъзела. Не мога да го опиша, супер е. Наистината е, че Просто той... е търпиме, разбираме, допълваме, прави всичко, което аз не мога да Тихо, че правя. хората си помислят. Истината е, че той не ме третира лошо, просто се ядосва лесно. Това е, но никога не се държи лошо с мене. По някакъв начин Много да... рядко. В смисъл, само веднъж съм табил. И то беше на Тетрис, защото ме ядоса. Да, знам, че не се вижда, но съм много по-мил. По-търпелив съм. Брака сякаш е като една инжекция. Една инжекция, която засилва, може би, усещанията. Просто двамата бяхме влезли с неправилни очаквания. В един момент се оказахме много разочаровани. Бяхме станали много добри в това да се нараняваме един друг и бяхме изчерпани. Битката беше жестока. Да. Moving to Bulgaria was a big challenge. Our first son had passed away when he was 6 months old. Huge thing. But none of those things put a strain on our relationship, it didn't feel like. If anything, they brought us closer. It's the little things about, you know, trying to leave the house on time, getting stuck in traffic and getting lost. Но когато се опиташ да промениш първо себе си, тогава нещата стават много по-лесно. Да намерим начина, по който човекът до нас ще се чувства обичан. Защото много често моят начин за изразяване на любовта се различава от неговия, но аз трябва да намеря начина, по който той би се почувствал щастлив и обичан. Има моменти, в които съм искал да прекратим всичко и тя е била твърда и постоянна и казва, нали, че не иска да загубим взаимоотношенията си за някаква глупост. И всъщност тя задържа семейството ни заедно. Тогава не бяхме семейство. Да, ма нямаше да сме, ако не беше ти. Да.
Предизвикателството ми беше да се причупя, че мога да се оженя за най-добрия си приятел. И случвало се да се скараме за някакви пълни глупости и да не си говорим така 30-40 минути. Обаче в един момент единия се пречупва, идва, сяда при другия и двамата се поглеждаме и почваме да се смеем като идиоти. Защото знаем, че тъпо е сега да се ядосваме за такива неща, но прошката. Абе, старай се ти да си той, който се пречупва. Не чакай другия да дойде и да каже извинявай. Защото ако държиш на тая връзка, ти ще искаш да я поправиш дори когато се щупи и се напука. Прошка. Брака е едно много силно обещание, което исках да й дам. I think the longer we're married, the more we trust each other. The more we understand. The more we understand. Oh, the understanding is a big thing. The reality is, most things in life, you're never ready. You get ready as you're married. Според мен дори е по-добре, когато не всичко ти е наред и не всичко е установено, защото някакси човек, когато се установи и е стабилен, сякаш не усеща толкова нужда от друг човек. И е много по-трудно да се промени и да се нагласи към някой друг. I like that commitment that says this is forever. Това са хора, на които винаги можеш да разчиташ. Каквото и да се случи, колкото и надолу да пропаднеш, те винаги си остават за живота си и са длъжни да те приемат. Което е хубаво, нали? Защото тя знае, че аз винаги ще съм тук. Аз знам, че тя винаги ще е там и всъщност това доверие и този мир който имаме помежду си, това не мога да го имам с никой друг. Не е просто подписа. Подписа е един символ, но зад него стои много голяма сила. Ти, ако искаш да бъдеш създаден човек, не можеш да си до някъде с него. За да встъпиш в брак, това отговорност, че ти решаваш да се отдадеш изцяло на човека до теб. За мен няма значение възрастта. Когато намери човек до себе си, той иска да направи следващата крачка, да станат един тим. Във всяко едно отношение те да бъдат заедно. Аз избирам със собствения си избор, със собствената си воля, избирам да бъда с човека до мен. И този избор е ежедневен. Аз не се отворих 20 минути очите да видя пръстена. Беше много вълнуващо как. Много вълнуващо, защото знаеш, че това е обещание за едно ново начало в живота ти. Всеки има съмнение в брака. В смисъл, всеки се чуди ще стане или няма да стане. Обаче това, което аз видях до сега и в което съм сигурна е, че винаги може да стане, ако наистина ти си той, който ще отиде и ще поправи щупеното. И ако двамата във връзката се стараят и бързат не да се карат, ами да си прощават, просто няма да има проблеми, наистина брак ще тръгне. Някак си знаеш, че ще се скарате супер жестоко и тя няма да ти каже късаме. Тя е направила обещание да живее завинаги с теб. Любовта е да даваш. Защото ако искаш само да вземаш, това не е любов, това е егоизъм. Когато стане трудно, после става още по-хубаво. И всъщност един от най-хубавите ни месеца ни беше, когато почнахме месеца с 40 лева. Аз нямах работа. Аз изкарах малко. Много малко. И накрая месеца завършихме с... Над 1000 лева. Беше си един месец. Любовта е избор и тя накара да, когато обичаш някой друг, да бъдеш отдаден на него, а не да избереш нещо до замяна. Беше заспала на плажа и аз се доближих до лицето й и снимах как слънцето буквално минаваше през косата й. И много се влюбих в тая снимка и си я пазех. Сега за какво плачеш? Любимите месеца, когато децата не плачат. Да, и когато спът вечер, когато се легнат. I really like that feeling of coming home with Nikki there, with the kids there, and not having anything on the agenda, not having anything on the plate, just being able to just be home with the family. It's a good feeling. Честит Свети Валентин на всички! Показвайте любовта си един към друг всеки ден. I just wish that those of you that are single would find that person that can make you as happy as Nikki has made me. For those of you that are together, enjoy your lives. Enjoy your lives.
Искам да ви пожелая да продължавате да се обичате и колкото повече давате любов, толкова повече любов ще имате в сърцето си. Човек, който дава любов, не обеднява. Честит Свети Валентин на всички! И не забравяйте да се прощавате. Честит Свети Валентин на всички! И не се притеснявайте, всичко ще се оправи. Честит Свети Валентин на всички! Пожелаваме ви да се обичате истински и да сте много щастливи, ама много. В смисъл много. Честит Свети Валентин! И този Свети Валентин, вместо да седите и да се чудите какво ли ще получите от вашата половинка, по-добре седнете и се замислете какво вие можете да й дадете и продължете да й го давате през цялата година. Айде, монтажиста да му мисля. Как ще му изрязва?